Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги народни представители! Законопроектът се отнася до учебниците и учебните комплекти в училищното образование, в частност тяхното обезпечаване и ползване от учениците от 8 до 12 клас. Предлагаме безплатното ползване на учебници и учебни комплекти да е принцип за всички етапи на училищното образование и да обхване всички ученици от 1 до 12 клас включително. Фактът, че цените на учебниците затрудняват и са в тежест за голяма част от българските семейства, е неоспорим. Неговото игнориране през годините доведе единствено до последователни констатации, че все повече и повече български семейства не могат да осигурят учебници на своите деца. Осигуряването на безплатни учебници и за учениците от 8 до 12 клас е задължителна подкрепа, която държавата следва да осигури на българските семейства, особено в контекста на кризисните икономически условия през последните години. Той е един от начините за засилване на обхвата на децата и учениците и преодоляване на отпадането им от училищното образование. В крайна сметка, това е действие в посока на подобряване на качеството на образование, от което обществото ни има нужда сега. Благодаря.